Здравейте отново! Както обещах в предишното си видео за настолна игра Eldritch Horror, сега ще представя една от по-старите ми игри, бордови, настолни или както хората ги наричат. И това е Легендите на Андор на български от Михаил Менцел, преведена от Фантасмагория. Това е първата ми бордова игра, която съм си купил, и това нещо се случи при повече от 10 години. Може би края на 2013 или 2014. Още 2011-2012 мисля, че се заговори за бордови игри, главно за Катан, Ticket to Ride, други от повечето класики, не говоря за най-класиките, но в България тогава се заговори, почна да се играе. Аз тогава нямах нито средства да си купувам такива игри, тъй като те бяха доста скъпи за тогавашната ми скромна заплата от 300 лева, което не винаги получавах, а пък после бях останал и без работа, а тези игри бяха скъпи. Нито имах с кого да играя и бях много негативно настроен като цяло към бордовите игри. Постоянно влизах в конфликти с други хора по форумите, главно защото грозето е кисело и се опитвах така да принизя постиженията на другите и това, че те играят, с това, че не си струва, много е скъпо, оправдания и така нататък. Но в последствие си намерих работа, реших, че пък да не си купя една бордова игра, да видя какво представлява. И си купих 3 такива различни с намерението наистина да ги играя, аз затова и купих и на български, пък и ги намерих на втора ръка. Така че втора ръка беше доста по-евтино. В момента не си купувам втора ръка, защото обичам да ги отварям като нови и да видя, да си ги подреждам сам. Тази вече някой е отворил и е играл. Тази я играх доста отдавна, но все пак исках да кажа каква е историята, тъй като историята зад играта винаги ми е по-интересна от това какво представлява самата игра. Макар че и за това ще кажа. Аз имах и една друга бордова игра, която се бях купил с надеждата да играя с други хора. Дори купих и експанжени, но така и не успяхме да изиграем. Скарахме се тогава. Тогава съм се убедил, че няма смисъл да се молиш на хора да играят с теб. По-скоро те трябва да те търсят. В противен случай все едно си им длъжен и почва един спор. Отказват да се занимават сериозно. По-добре да си играеш сам. Затова в момента играя соло главно, но тази Легендите на Андор беше постоянно се въртеше по форумите, явно е много голямо обращение. Не бих казал, че е най-добрата, но изобщо не е лоша за разглеждане. Най-важното е, че играта е кооперативна и може да се играе от сам човек, както играх аз. Както се вижда, не е малка кутийката, не е лека, тук е леко смачкано, не знам колко се вижда. Кооперативна фентази игра, която обаче се движиш по карта, която обаче е направена малко story-wise, с едни карти с последствия, които изпълняваш, и е малко като пъзел направена, тъй като имаш ограничения какво точно можеш да направиш, а през това време тече един автоматичен сценарий за противниците, какво да правят те, как да се придвижват, и ако не изпълниш пъзела както трябва, съответно губиш. Но вътре компонентите са на много високо ниво, това поне не мога да го отрека. Превода не съм го сравнявал как е с оригинала, тъй като е на немски оригинала. Чувам, че по форумите, не чувам, а чета, че имал някакви недоразумения, но те ги имал и на английската версия, а на немската били ясните. Има и продължение на тази игра, но и те не са особено добро оценени. Въпреки това ми харесва, защото ми е първата така игра и има сантиментална стойност. Аз после спрях да си купувам, честно казано, защото така и не успях да намеря сериозни хора за игра. Чак до миналата година, когато почнах пак да си купувам, само че за соло игра. Тъй като се оказа, че имам много вече соло игри, които са много по-добре дизайнирани от тази. Никога не съм играл игри като Катан на живо.
Ticket to Ride. Играл съм ги в компютърната им версия, която не ми хареса как е организирано. Много разчита и на зарчета и винаги трябва да има 3 човека, не може с 2 да се играе, което на мен не ми харесва. 3 човека ми е някакво странно число. Същата причина не съм си купил и от чиста проба фенство, не съм си купил и Game of Thrones, която много ми харесва на принцип на действие, но там имам компютърната версия, дигиталната. Така че да не си губя повече време, 5 минути гледаме една кутия, да видим какво има всъщност в кутията. Те са подредени нещата в пликчета. Нали, няма да меря с рулетка тук и да отварям, но доста добра графика. Картона е леко стържа, т.е. леко текстуриране. Нали, но не е най-качествения, леко е потънал тук в едната част. От влагата ли, аз не знам от какво. И тук малко хлопа. Вътре всичко е доста устойчиво. Започвам с отварянето. Хоп. Легендите на Андор. И тук ни посрещат много пликчета, организирани от човека, който е играл преди мен и подреждани от мен. Във видът, в който са. Нали? Преди да ги представя всичките, ще покажа какво всъщност има най-отдолу. Има интересни работи. Тук имаме един дракон, който след малко ще покажа как се слага. Като миниатюрка имаме и тази миниатюрка. Така. Отмятам всичко, за да мога да поставям после. За да мога да поставям и да показвам. Защото трябва да стигнем до борда. Борда е ключов точно в тази игра. И най-отгоре имаме 4 плочки с персонажите в играта, които са също малумни имена. И тук с едни квадратчета си отбелязваме колко живот имаме, колко точки сила, какви са ни специалните умения. Това се казва байт. Какви имена? Байт. Майрен. Но пак тук е много добро качество на тия картони. Също е леко текстурирано. Не знам колко се вижда. Чада. Тук е мястото с тези оградени неща, където може да си поставим щит. Примерно. И тези квадратчета си поставяме един от предметите, които имаме в момента, както и ако имаме каска или шлем. И лифард. Значи тези неща, освен че са по този начин, всъщност може да има мъжки и женски вариант. Това е женския на магиосника. Паско е вариантът на тази. На чада мен повече ми харесва женския вариант тук, колкото Паско. Иначе са абсолютно едни и същи. Като всички герои имат уникални умения, които по различен начин манипулират заровете в играта. После ще разкажа и за тях. Този, например, може да купува сила от мината на джуджетата, като плаща за всяка точка по една жълтица вместо 2, което не е много добро умение. А магиосницата има право в всеки боен рунд, веднага след хвърляне, да се завърта зара на обратната посока. Така че едно става на 6. По този начин минималното е от 3 до 6. Няма как да сбърка. От друга страна, стрелеца винаги си хвърля заровете един след друг и може да си преустанови заровете. Зачита се само последния хвърлен зар. Също има право да напада противници в съседни полета, а не в същото поле. Което е много интересно. Тук е място за жълтици и други подобни неща. Оставяме ги тук. Това е една обща плочка с описание на инвентара, отново в картонче. Тук са някакви магически предмети, кое колко струва. И тук е хода на битката, как протича една битка. Така, тук са ги нарекли гролове вместо тролове. Тук не съм сигурен дали не е имало нещо по ръба или просто така е била отворена кутията или имало някакви картони, защото малко са настолните игри, които имат абсолютно свободни картони, но забелязвам, че
Има надпис по кутията, така че предполагам, че може и така да е било предвидено. Да покажем борда. Преди да покажем борда, тук има едно нещо като малко въведение, което показва каква е целта на играта и какво се прави, как се подготвя играта, какви са полетата. Доста подробно е обяснено всичко това. И това е една по-подробна книжка с правилата, която показва какво има в играта като материали. Кръстили са го алманах. И тук са различните по-подробни правила. Съответно, те се четат след това. Бордът не е малък. Изобщо не е малък и представлява следното. Мисля, че го обърнах наобратно. Не знам доколко се вижда, но това цялото е все борд. Това цялото е все борд. Изглежда като истински по този начин и е разделен на едни полета. Тук отгоре има едно поле изгрев и тук се придвижва времето, а тук по тези букви се предвижда сценария в каква степен се развива. Виждате, че има различни номерации и стрелки. Стрелките показват къде се придвижват лошите и в какъв ред. Тръгват примерно от тук и после тръгват. От моста отиват към съседното поле, оттам отиват нагоре, оттам отиват на 13, от 13 отиват на 11, от 11 влизат в замък. Имаме гора, много полета. Така е разделено. Тук отдолу има една статистика, какви животи има. Но това не е всичко. Отдолу, преди да покажа, отдолу това нещо е по този начин надписано, пак с арт. Много красива кутийка. Оценяваме. Бордът има и обратна страна, тъй като е дабъл борд. И това е обратната страна. Тя пък е в продължение на дървото от миналата част и се развива в една мина, която пак има замък, пак е разделена на полета, пак има мисии. Тези мисии са различни сценарии, които в крайна сметка целта е да се изпълнят различни задачи по тази карта при различни условия. Оставяме го настрани. Ето така, и сега ще покажа другите компоненти. Това представлява сценария, едно с карти, които при придвижване по тези числа, съответно връщаш някаква карта и отзад пише какво трябва да се прави. Това е, например, А1. Тази легенда се стои от 12 карти и ти казват кои карти съответно участват. Въвеждаща игра. Тук отзад пише някаква история и ти пише къде какво става. Целта на героите е да победят сенчести създания преди те да стигнат замък. И продължаваш с B2 и ти казват какво трябва да се прави, какъв е изборът и това са правилата, реално са направени като туториал. И какво става, нали, при битки. Къде се поставят първите противници, как се провеждат първите битки, разказвачът се мести винаги, разказвачът е на пионка. Така че това е едно туториалче, което в началото показва, нали, какво трябва да се прави. Освен този туториал скромен, имаме едно доста по-голямо тесте с много повече карти, което прави подготовка за игра
изпълнява се преди всяка легенда и тук имаме различни легенди. Легенда 2, изцелението на краля. Тук целта е да... Каква е целта? Сега ще разберем. Каква е целта на изцелението на края? Пише как се подготвят различните чипове по картата. Я да видим тук. Спасени селяни имаме тук. Някакви нови условия, нови правила. Не става дума каква е крайната цел, но има отделни мисии. Съответно, това е легенда 2, имаме легенда 3, тъмна магия, после имаме легенда 4 и навсякъде ти пише какво трябва да правиш, така че играта е силно сценарийна и с история. Старата стражева кула, легенда 6. 6 сценария такива има, освен скромният туториал, който показах. Така че нещата са доста интересни, има какво да се прави. Стига да разбереш какво точно се изисква, защото геймплея не е много прощаващ. Аз нарочно съм отделил тези картички, защото искам да си имам туториал. Тук са едни карти, които са тип мъгла и се обръщат. Когато героя си приключи в поле в плочка с мъгла, трябва веднага да обърне. Това са рандъм елементи и тук пише къде какво получаваш. Какво се получава, ако се отиде на точка герой? Нищо не се получава. На търговец. Тези плочки се обръщат на дадени места и се изпълнява каквото пише в тях. Това са оръжията на героите. Инвентара по-скоро. Имаме разни колби. Например, по този начин да ги разделим. Имаме си отвара. Имаме си щит. И като си поставим по този начин манерката, тук може да поставим и ястреб вместо това. Той пак е определен предмет. Имаме каска, като изглежда много смешно между другото. Но така изглежда един герой с предмети. Предметите са чисто визуални. Така че да... И както се вижда, тази колбичка, например, е пълна, пък от другата страна е полупразна. Значи пием веднъж, обръщаме, полупразна, премахваме. Като тук материал е много добър, бих казал, на самите токенчета, леко лъскав, но не прекалено. Отново здрава материя е, честно казано. Прибирам си ги обратно, за да не ги загубим. И продължаваме нататък. Този ще си го метнем отстрани. Тези купчета си отбелязваме различните положения на героя. Примерно по този начин си ги поставяме и си вървим с тези токенчета, а пък с купчетата си отбелязваме. С купчетата си отбелязваме точки сила. Това е дърво. В някой случай, че някой се чуди. Не, че не може човек да си го пише това нещо, но това е налоговият начин да си броиш на рабош. Нали, за разлика от компютърът, който брои вместо тия, винаги е по-хубаво да интерактваш с някакви предмети, които са и качествени, освен всичко отгоре. Те и са качествени. Винаги човек обича обратната връзка. Тактилността, която му дава това нещо.
зарове, най-различни зарове. Черни, бели, сини, всеки си има негови си зарови от героите. Някои имат по 4, други имат по 3. Те са за лошите, те са и различни, те и са шестици. Примерно този зеленият има от 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Има много такива зелени. А тези също са, само че са само 2. Така. Сините, тези обаче са 8, 9, 10, 12, черните, те са за противници. Няма да ги варя. Много зарови се хвърлят в тази игра, тъй като целта е да се гони. Няма да разказвам правилата, но целта е да се гонят комбинации от елементи. Това са различни мини токенчета. Доста голямо пликче за токенчета. Примерно къде е север, почката. Тук някакъв скрол, който се отваря и ни казва да отидем примерно на 11. Някакъв сафир на стойност 2. Това са едни карти, които се теглят на рандъм принципи и показват някакви случайни събития. Ето примерно отзад пише какво се случва. Шесто чувство и това пък са, има и някаква историка отгоре с наклонен текст и тук казва го назначава и така нататък. И имаме още едни карти, които са малко повече. Нямат нищо общо с сценарият, който реално е, вместо да е в книга, е направен във вид на карти, което за мен е добра идея. Тези карти са пък с бронзов гръб. И тук имаме едни карти като печати. След което имаме тези с някаква змия или пипало гръб. Това е разликата. И аз не знам, не помня. Тази карта се прилага към зоната на сенчести създания и тя излиза от игра. Има допълнителна сила. Това са някакви зли карти за лоши събития. Или като цяло за някакви събития. Има и хубави събития, които се случват, но явно са за различните сценарии, са различни гърбове на картите. Много промени на правилата има тук, с такива карти, постоянно. Това са различни токенчета за кръв и жълтици главно. Жълтици, отново много хубав материал за жълтиците. А това е някакви магии, които не знам точно какво са. Имаме и такива плочици. Кладенче, кладенчето пълни кръв, обаче след като го изпием, се обръща наобратно. Нали, този елемент на промяната е много интересен в играта. Доста такива токени има. Като цяло не е точно игра с миниатюри, но е подобно. Тук имаме и още едни плочки с някакви дребни работи. Щит, който пише поставете гро 1 на поле 21. Хоп, и моментално се задейства някакъв сценарий. Развиващ се. Има много такива. Тази плочка каква е да видим. Това е някакъв селянин, който като го върнем не знаем, че е селянин, но вече знаем. Има доста такива селяни. Много плочки има в тази игра, много карти. И стигаме до противниците. Това е само за противници. Аз даже съм ги монтирал някои от тях.
нали, това са обикновените лошите, наричат се грове, с тези пластмасови стойчици, които от една страна е фронта, а пък от друга страна е гърбът. Нали, много ги харесвам по подобен начин, когато са разположени. Това е някакъв върколак. Някакво вида противници има. Това е огрето голямото. Големият бос. Те са визуално са направени по-големи, като между другото картончето е много качествен материал. Изобщо качествени. Аз не ги знам как се наричат, дали са пионки или нещо друго, но мисля, че се казват пауни на английски, на български. Вира се, героите също имат миниатюрки, пауни. Аз тези пауни много ги харесвам, дори ги харесвам понякога повече от чисти миниатюри, защото трябва да си боядисваш миниатюрите, а пък тук има много хубав арт обикновено и се тая ми е, честно казано, и са по-евтини. Сега, тези ще ги изсипя всичките. Имаме тук един по-специален, един рицар. Няколко такива, имаме един магиосник. Тук имаме един замък, който се поставя като миниатюрка. Той идва в такъв вид и това е картон отново. За да се изгуби, се завърта по този начин и горната част се поставя ето така. И това нещо става замък, който може да си го поставим някъде и отгоре върху него да сложим нещо. Не знам доколко се вижда, но това е идеята. Това нещо да стои на замъкът отгоре. Дракона има една особеност. Има едни криле, които съм ги загубил някъде. Не съм ги загубил. Крилете на дракона. Монтираме си дракон. Леко му се веят крилете, разбира се, но това не му пречи по никакъв начин. И с една обикновена плочица черна, тъй като те са нарисувани тук какви плочици трябва да им се слагат, си го защипваме и драконът става миниатюрка. И това е Легендите на Андора. Не е малка игрица, честно казвам, забавна е, още повече, че е на български, обаче пък е много трудна. И малко хелп трябва понякога в интернет за четене. Като за мен си има такава стойност сантиментална, че много дълго време си я отварях, гледах си всичко, подреждах си борда, дори това ми доставяше удоволствие и си стоиш с дни на масата, докато мина, не съм ги минавал всички сценарии, докато мина дори първия сценарий, сам ми отне известно време. Радвам се, че я представих тази игра. Следващия път ще представя следващата, която си купих българската и която не ми хареса, кой знае колко, просто продължава да стои като някакъв артефакт прибрана. Аз не съм я играл, защото тя е твърдо за двама човека и е малко по-сложна, но си заслужава, поне заради артът. Така че до тогава пожелавам на всички фенове приятна игра.